Od ключово значение е в Od условията ključnog на кризи značaja je и то da u uslovima застъпващи се krize кризи от i най-различен to характер, kada като почнем su криза в uzastopne сигурността, ove както krize, kada споменах, se енергийна tiče криза, инфлация, energetske krize, чупеща на вратата inflacije, продоволствена криза. Изключително важно е nadolazeća нашите kriza държави да u показват отговорност, hrani, naše да zemlje moraju показват pokazati европейска odgovornost, убеденост evropsku и активно ubeđenost регионално i сътрудничество в aktivnu установените вече regionalnu формати. saradnju В това u отношение мога да formatima покажа, koji че su нашите već две страни uspostavljeni. са To пример. što hoću da И kažem с je da u отношението tom към тези pogledu naše формати zemlje su и primer. най-вече I когато ротационните kada председателства с нашите rotaciono страни и България и predsjedavanje Черна гора показват, i Bugarska че i имат Crna прагматична Gora su политика, pokazale da насочена imaju към pragmatičnu повишаване на politiku доверието. usmerenu prema От ключово povećanju значение е poverenja. Od ključnog značaja именно нашите страни je upravo da naše да zemlje повдигат фокуса на povećaju Европейския съюз и на НАТО pažnju към нашия Evropske регион. unije i Така че NATO-a prema да našem имаме regionu, проактивна политика, tako da която imamo не само да се aktivnu бори с politiku последствията от koja da кризи, se но bori която sa да прави всичко posljedicama възможно kriza, да ali предотвратява da radi sve вторичният трус kako bi от тези глобални кризи smanjila върху нашия drugi регион. nivo И uticaja te второ, krize po naš да region. целенасочено, Da таргетирано usmereno i да насочва ciljano средства и usmeravamo финансови, sredstava i и financijska всякакви други, sredstava i sva включително ostala, всички необходими мерки, naravno i свързани с sve сигурността, ostale mere така koje че su vezane za тези средства sigurnost да бъдат i оползотворявани по na način da se най-ефективен ta начин. Не случайно sredstava споменах koriste в na моето najefikasniji изложение, način. че е от особена важност Zato sam ja rekao не da само je od националните izuzetne проекти, не važnosti само ne samo da трансграничните, nacionalne i трансрегионалните prekogranične, проекти. a i Обсъждахме с regionalne i президента prekoregionalne Чуканович projekte da se rade. какъв Mi smo бил ефекта от много razmatrali koji bi по-добрата bio efekat шосейна връзка между da нашите страни. ako Това imamo означава bolji там, drumski където saobraćaj. To znači Черна da гора tamo има определени успехи, gde, високопланинско животновъдство, gde Crna екологично Gora чиста ima продукция, određene uspehe, рибна промишленост, recimo što свързано se с tiče огромните възможности, които предоставя България за производство на плодове, на ribe, recimo зеленчуци, mogućnosti на Bugarske u зърнени proizvodnji култури, voća i които в момента povrća. са дефицит в глобален план. Тези стоки при Mi необходимост по най-бързият начин ovu robu да možemo могат na да пътуват от najbrzi единия край način на da Балканите proputuju до sa другия. jednog dela Що се do касае drugog до dela, енергийната a što свързаност, se tiče при energetske моето предишно посещение povezanosti, обсъждахме kada sam перспективата prethodni за put високо bio волтов ovde, mi кабел smo между razmatrali Италия и Черна mogućnost гора. visokonaponskog kabla този проект između е факт. Italije i danas je Въпросът taj е как ние projekat да градим činjenica. Pitanje и je kako енергийна mi možemo свързаност, da gradimo така че i България, която в energetsku момента изнася povezanost, ежедневно около 2000 tako мегавата da ona koji izvozi електроенергия, 2000 да megavata може да električne има energije, най-добрите da ima условия и за najbolje нашата страна, uslove и i за za целия našu регион zemlju да i za достига до čitav тук region, и да da може sve to наша dolazi електрическа ovde енергия i да тече da по този naša кабел. Говорим električna за energija da ide tim единна kablom. Mi европейска pričamo политика o с регионален ujedinjenoj акцент evropskoj за politici sa доставка на akcentom na region za dostavu енергийни суровини, на energetskih енергоносители. Така че sirovina. заедно, Tako da излизайки на zajedno международните пазари, ние izlazeći да na постигаме međunarodna по-добри цени, tržišta da mi по-добри условия. Но možemo пак тук doći опираме do boljih uslova до i свързаността, tu която dolazimo трябва да opet поставим като do приоритет te и трябва да povezanosti градим. koja mora И biti не на последно prioritet място i koju moramo da дигиталната gradimo. свързаност. I ne Защото na zadnjem mestu, ако to je имаше digitalna povezanost, повече zato što информация ako je bilo в više момента, informacije повече прозрачност за това какво trenutno, става ako в je Черна bilo гора, какви са više възможностите, informacije šta аз se съм убеден, dešava u че тук Crnoj ще да Gori, има ja много sam повече siguran и da български ovde bi bilo инвестиции, i više и bugarskih investicija присъствие на български i туристи. više prisutnih bugarskih turista.